салата от печени чушки с домати и крема сирене. Ароматна, лека, ярка. Деликатният кремообразен вкус на сиренето перфектно допълва сладко-киселия вкус на зеленчуците и постоянните спътници на чушките – чесън и зелени подправки. Един абсолютно хармоничен съюз. Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Истинско удоволствие за сетивата. Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.